prijatelje, tu ja vidim Marko porazično, ozdravejte od Rusije. Da, ošto sam v Rusije, ostane malo vreme, što se vidim skoro. I da vi kažem, a če tva video sam reših da go napravim po moje želanje, аз го посвещавам на лекаря, който сега помага на малкия ми брат. Ще разберете малко повече по-късно. Това видео е направено за Ернст Молдашев, великият очен хирург. Ние сме оценили в неговата болница. Сега ще видите кадри, какво има в нея и неговите картини. Здравейте, приятели, вижте къде сме. Не сме навън. Ние сме в един специален музей. Реших да направя едно кратко видео и тук да ви покажа какви интересни неща има.
специална болница. Това е символичният ключ. Вижте, тук има даже златен скалпел. Кажа две неща. Първо това място, колко е хубаво направено. И...